Така, няма смисъл да се ласкаем, а трябва да знаем истинските неща. Разликата между големите и малките суми, с които участвате в сделка, има. И тя е единствено в главата ви. Това са емоциите. Те карат човек да взима грешните решения и после, като остане без пари, казва: ау, то борсата много лакома, обраме, тя е виновна. И почвате да я хейтите. И изпадате в един антиделириум. Аз бих казал, лично вие сте се обрали собственоръчно. Като първо мислите ви са обрани от страха, а после другите ви емоции ги дообират. Като нетърпението, опит за манипулация с цел да се наложи те над ситуацията. И второ, физическата изява на емоциите, гръмко или глухо плясване с ръце, после дигане нагоре, това произвежда хормони на страха и на смелостта, които ви дават една фалшива увереност да се наложите на ситуацията, ритване или чупене на предмети, което пък идва от яда, и се мъчите да си го изкарате на най-близкия ви човек или предмет, а яда е заразителен. След като на вас не ви е добре, задължително на някой друг или на нещо друго също не трябва да му бъде добре. Затова имате нужда да чупите предмети и така им разрушавате хармоничната енергия, която излъчват. Точно за това, ако ползвате демо акаунти, движението на курса там ви се вижда като една фалшива симулация, защото то има друго поведение там. Такова поведение, каквото вие имате при реална игра, обаче с центове или доларчета. Пишете ми следното: искам да те видя как pay-outваш и withdraw-ваш. И какво ще ти донесе това, като ме видиш? Само гняв, че аз го мога, ти вероятно не. Трак и $5000 в банковата сметка, това ще видиш. После пак трак и още едни $5000 в банковата сметка, това ще видиш. Нищо друго. И какво от това? Защо продължавате все още да търсите доказателства, вместо да се научите да си ги създавате сами? Тук не е зей пазар. Аз ви говоря за сериозни неща, не за разни глупости. Просто от съвсем по-първична, инстинктивна гледна точка. От един различен поглед. И сигурно точно така ме отхвърляте, както отхвърляте и демотрейдинга. Ама то не е същото нищо. Курса не става там, виси на едно място от години. Еми как няма да виси, защото парите вътре не са ваши. И мозъците са ви спокойни. Не се вълнувате каквото и да стане и не ви пука какво ще стане, защото няма как да изгубите нещо ваше. Такава е реалната ви игра с центове и доларчета. Големите суми разрушават това поведение в над 90% от участниците на борсата. Ако започна да ви показвам големи суми, ще тръгнете по грешния път. А вие вероятно и без това се намирате на него.